Здравейте, аз съм Лиляна Станаилова. Здрасти, аз съм Снежана Макавеева. На гости сме на Озон БГ и сега ще осъществим много интересен двубой между нас двете. Защото не успяхме във филма да се премерим силите, с че аз бях твърде малка и не се преборихме. Точно така, да. Обаче сега ще има двубой. Ще видим коя е по-силната. Чупи си върта. Реверенс ти направи. Да, знамета под старите. Че си изберем. Нещо с коли, да. Ето го нещо. Супер. Хайде. Round 1. Fight! Да, моя спешъл, отдолу си избра спешъл в началото, може би. Обаче... Ау, това много ме кефи да си върти краката, това е. Това е някакъв. Бегайте. Добре, ти разбираш ли кой бие в момента, като си двете сме само... Това е моята кръв. Не, ти биеш това. И сега ще те И така като изчезна и изобщо предполага. Finish her! Не удари ме последно поне. Не. Да не падна Ще сама. бъде готина, айде, виж Много е дълно да падна сама, удари ме. Това вече се разсмеш. Искам реванш. Аз пък не съм. Много гадно. Не, това ще ме убиеш. Аз това не мога да го мръдна, той е мега трома. Ти го натискаш това кръвото. Така ли? Не, аз изобщо не играя с джойстика, но сега съм сетих, че мога да играя с него. Айде, би се. Това си тромото живот. Кръва ми ужасно. Айде, давай го. Се ти само на го. Едва се може да скъпи. Да. Ей, това да падам. Стига Не. Горло. Ме победи с един удар в гръбнака ли? Поиграхме, беше доста забавно. Глупости, се депресирах. Жестоко се депресирах. Няма да играя повече никога. Бихаме 20 пъти. Абе, яко ни беше. Яко ни беше, да. Играта е супер. Очаквайте го филма на 19 май по кината. И до тогава не забравяйте, че с всяка поръчка в Озон БГ имате шанса да спечелите октанов билет, с който може да поканите себе си и още петима на филма. В рамките на един месец. Много е як филма, ние сме много яки, всичко е много яко. Чао. Had your girl, you loved her, she loved you, now she's gone. It ended. That's life, right?